Днес ще направя едно кратко демо на какво са AI агентите, как да си включим нашия първи такъв, какво са скиловете, сега. И малко се опитвам да не съм емоционален и да ви убеждавам в AI ще напревземе и така нататък. Аз играя с него последните 2-3 седмици, много. Аз съм убеден, че аз лично, въпреки че се смятам за поне middle level маркетър, ще бъда useless. След, ако не месеци, поне година-две макс. Просто няма как да бъда по-полезен на това нещо и трябва да го научим, поне да сме съзнателни, да не сме като бабите, не могат да се отворят Gmail след 5 години. Да. Общо взето, да, повтарям се, това е специфично, това е като мини въведение, обучение за Cloud Code, за маркетинг екипи и ще се да го обясням възможно най-семпл. Ще бъде бързо, ще мина само през какво е агент изобщо, какво са MCP-та, какво са скилове и как да си създадем първите такива, как да ги хостнем, кои са най-добрите практики. Първо, всички от нас сме ползвали чат-ботовете, дали ще е ChatGPT, дали ще е Gemini, дали ще е Cloud. Идеята им е, че те пазят контекст само в чатовете или по някой път в съседни чатове. Нямат безкрайна памет, не помнят всяко нещо, което някога сме им казали и те работят в сървърите на съответните платформи. Дали ще е OpenAI, дали ще е Anthropic, дали ще е Google. Те не могат да правят нищо, кой знае какво, освен евентуално, ако включим опцията да обикалят в нета и да правят deep research, това е максимума, който могат да ни върнат текст. След това има асистенция, ние вече сме си правили такива, но на идейно ниво те са чат с допълнителни инструкции. Примерно, ти си Creative Strategist, ти си експерт по перформанс маркетинг, ти си отговаряш, пишеш адверториали, ето ти предишни адверториали, които са били успешни, вземи си от тях. Това е буквално създаване на памет и допълнителни инструкции. Реално си представете, че който и да е модел... Али само да питам, записваш ли срещата, защото няма да е лошо да я запишеш? Записваме, да. Аз добре. Ти показвах Те помнят инструкциите, но е много важно да знаем. В случая аз ще говоря за Cloud Code и агентите на Cloud, но на идейно ниво представете си, че агентите имат и чатовете имат целият контекст на света, имат могат да правят всичко, но те трябва да бъдат гайднати. Тоест, имат достъп до абсолютно до целия интернет, до всички възможни тулове. Въпросът е само да им кажем, аз искам да направиш определеното нещо, използвайки тези инструменти, използвайки тази последователност от стъпки. Само така можем да постигнем някакви консистентни резултати. Не можем да ги питаме общи неща и да очакваме еднакъв отговор. Трябва да им направим някакъв план. Агентите вече са крайното ниво, в които те могат да правят действия сами по себе си. Примерно, ако им позволим ние, могат да влизат да качват реклами, могат да пишат скриптове, да ги качват в Notion, да ги качват в ClickUp. Буквално всеки различен софтуер някъде, ако е на адекватно ниво, най-вероятно има API и те могат да споделят API-те, да се препращат информация. Якото е, че те се учат в реално време. Ако направят една грешка, ще го запомнят. И представете си го, че те са като най-добрия ви колега, който знае всичко и в началото трябва да бъде гайднат. Колкото повече време е включен, толкова повече се учи, толкова по-добър става. Ако му позволим, може и да трие, и да качва, и да създава нови страници, всичко може. Но коста да се ръдне такъв агент е смешен. Зависи колко токена се харчат, но за basic неща може и с $20 на месец
да имате напълно работещ агент. Споменах, че те могат да се говорят с всякакви различни софтуери, дали ще е Meta, дали ще е Notion, дали ще е ClickUp, може да е дори Slack, Gmail, каквото и да е. Общо взето, представете си, всеки софтуер си има някакъв собствен език, собствена документация и за да може, примерно Cloud Code, да си говори с Google, той трябва да прочете документацията и да е сигурен, че като му говори, ще разбере промптовете. И затова се използват тези MCP-та. По-късно, няма нужда да се задълбаваме, но по-късно ще добавя едно файлче, което е стъпка по стъпка как да си създадете един такъв агент, как да си свържете едно MCP. Да, така се препраща информация в двете посоки. Представете си го, примерно, зарядното ви на телефона е Type-C, а пък трябва да го зареждате в USB-C. Или просто да има лесен начин да се свързват. Това са обзето кодчета в нета. Къде се хостват тези агенти? Когато ние пишем с Cloud, информацията стои в сервера на Cloud или на съответната платформа, с която си говорим. Ако искаме да се създадем агенти обаче, те трябва да са живи през цялото време. Не може, примерно, ако ние затворим чата, агента се затваря. Общо взето има две опции, или е локални, или на Cloud. Най-вероятно ние няма да го занимавам с ремонт сервери, но то е обяснено. То рънва на твоя компютър, не тежи, не са някакви, няма да ви изядат ръмта и така нататък, обаче общо сваляш си Cloud на компютъра, промптваш го и когато ти е включен компютъра, агентът ти е включен, for the most part. Ти контролираш данните къде отиват, няма как той да ти ликне API key или някаква сенситивна информация. Го използвам. Сега, примерно, тази презентация, която гледате, тя е направена с Cloud Code и аз съм се качил на публичен сервер, който е на моя сайт. Но реално Cloud Code ми даде HTML, и аз качих HTML на този домен. Иначе преди това си беше локално. Cloud, общо взето си купувате компютър някъде другаде по света и може да снимете такъв компютър за $5 на месец, където винаги да стои включен и да имате достъп до него от всякъде. Но не, че е сложно, просто няма нужда в вашия случай. Да, rule of thumb, ако данните са сенситивни, по-добре локално. Якото нещо е, че агентите имат скилове. Както някои от нас са по-добри в създаване на съдържание, други в менеджмент на реклами, трети в репорти и аналитично мислене, така е и при тях. Какво представляват изобщо скиловете? Реално, един агент е съвкупност от папки и файлове. Всичките тези файлове са така наречения Markdown формат, т.е. прости TXT файлове с инструкции. Примерно, ти си еди си какво, когато ти се даде еди с каква задача, следва стъпка 1, 2, 3, 4, взимаш в предвид ABVG и якото е, че могат да се задават скилове. Примерно скил на Creative Strategist или скил на транскрайбър на YouTube клипчета или скил на някой, който прави много добри репорти от Google Analytics. Сваля се данните и ги анализира спрямо определени методи. Всички тези скилове са просто пак, когато се създават, той си ги създава сам по принцип, като му пишеш, са просто TXT файлове с инструкции. Якото е, че те могат да се споделят, те могат да се апгрейдват с времето, примерно получили сме ново парче информация, което примерно ще промени как правим репорти или как пишем адкопита или превеждаме каквото и да е. И може да си ги споделяме. Нали, може да си ги споделяме като буквално си изпратим файловете, можем да си ги споделяме като ги споделяме в GitHub. Ето тук съм ви обяснявал. Общо взето, когато питате Cloud да направи нещо сложно, той ще се направи на скил. Да, може да си ги сваляте, може да си ги апгрейдвате с времето. Тук бях написал няколко примерни скила. Нещо, което бих подчертал е, че е хубаво
да има агенти за различни неща. Да кажем, аз имам агент, само че трябва да сменя споделянето на екрана да ви покажа другия агент. Примерно, аз тук имам виждате ли ми екрана? Да. На локално ниво съм си деплойнал един агент, който буквално просто му казах. Аз бях направил някакъв basic workflow, като на acquisition, избираш си продукт, избираш си ъгъл, избираш си, той ти дава скрипт и после можеш да генерира рекламата. Буквално му казах тези думи, които чувате. Не съм му дал екстра пояснения и му казах, може ли да го направиш за колко солис? Това беше всичко, което казах. Не съм казал нищо повече, просто колко солис. Той не е чувал за колко солис, аз нямам никакъв контекст за него в чата си, нищо. И той какво направи? Влезе в нета, направи дълбок ресърч, намери всичко за продуктите им в Amazon, в WooCommerce, да видя така колко трафик имат, колко им е предикшъна на ревеню, какви ревюта имат различните продукти, колко звезди са, примерно тук намери, че този е с над 10 000 ревюта, този е 6 000 и така нататък. И много информация за него, за маслата, за пресоването, за историята на компанията, за кейстъдите на други агенции с колко солис. И това го направи сам, след което ми създаде този дашборд, който виждате. И аз, да кажем, че избирам този продукт. Направи ми няколко ъгъла, да кажем, The 6 Ingredient Challenge, че е само с 6 ингредиента. След което ми написа UGC скрипт по секундите, VSL скрипт, нали, някакви по-дълги, статични концепции на идейно ниво, хукове, просто опции и за Google keywords. Но това беше само с един промпт. Аз не съм му обяснял как да пише скриптовете, защото аз мога да му добавя скил, примерно да му кача най-добри реклами и техните и тяхното адкопи, техните агли, техните ландинг страниците може да го анализира. Това беше само да направя демо как би работило и той ми стави всички тези екрани. Аз съм си направил, нали, мой собствен няколко агента. Имам един главен, който се казва Алфред и той се подсигурява, че всеки ден си правят тасковете. Примерно аз му говоря, днес трябва да купя фотограф, т.е. днес трябва да букна фотограф, трябва да си купя монитор, бла. Само му ги казвам на Telegram и той ми ги качва тук и мога да се направя PNL за месеца. Има свързане към 10 атоми, тук мога да си... Имам един, който... Този е финансист, този е като Outreach специалист, който търси лидове за мен и ми ги квалифицира, пише Outreach за тях така нататък. Имам един дрейпер, който нали, създава скриптове. И даже не съм ги доперфектнал, но дори на такова ниво са супер. И аз пак казвам, аз просто със семпли думи му обяснявам какво искам да направим и той си го прави, ресърчва си и така нататък. Да се върна обратно към презентацията. Много е важно, както ви показах, да няма един агент за всичко. Трябва да има различни агенти за различни цели. Защото ако има твърде много инструкции и някои от тях си взаимно изключващи са, той ще се обърка и няма нужда да се прави така. Но обикновено на някакъв път хората се правят иерархии, нали, има един главен, който разпределя задачите на тези под него, но аз няма да искам някакви такива неща от вас. Най-вероятно просто ще искам да изпробвате, да влезете вътре, да се поговорите с него, нали, да видите, че не е страшно, че не е нужно да разберете от код, че не е нещо свръх. Да му кажете някакъв процес, който за вас е времеемък или въдразни, или, примерно да преглеждате реклами на конкуренции и от тях да си взимате идеи, за да създадете нови концепции. И ако обясните стъпка по стъпка какво правите и си говорите с него, ще стигнете до нещо, което ви харесва и го прави автоматично. Само да видя какво става. Да, това го повторих, че са автономни workers. Ако бъдат включени, даже не е нужно да ги промптваме, за да правят нещо. Ние можем да им кажем на всеки 30 минути проверяй рекламите на iMate и ми кажи дали са качили нещо ново, дали нещо върви повече от 30 дни. В деня, в който направи 30 дни, ми го прати ми анализ на креатива, направи ми препоръка как мога да го генерирам. Даже може да му кажем да го генерира, може да се свържи с NanoBanana. Тук споменавам супер набързо, нали, че може да използвате GitHub.
Сега няма да се занимавам с GitHub, но общо взето GitHub е като Google Drive за код, за тези Markdown файлчета. Те са просто текстови файлчета и така може да си разглеждате различните версии на агентите през времето, ако искате да се върнете към стара. Това нещо ще ви го изпратя след това, така или иначе, но да си го имате, но ако искате да споделяте с някого агентите си или искате да намерите готови агенти, защото тези скилове има хиляди качени, дори официални от Cloud, които може да си просто взимате линка и казвате инсталирай с този скил и той го научава вашия агент. Може и ви да си качвате там и така да ги споделяте. Общо взето, като общи съвети, когато давате права на агента да прави неща, никога не му давайте пълни права. Не му давайте право да купува, да взима, да пише пароли, в началото просто му позволявайте всяко действие. Ето тук има три мода. Ask permission before making any changes, auto accept edits, аз съм на този. Има plan мод, който първоначално ти казва какво ще направи и след това си го прави. И този bypass permissions, той се включва от друго място, но и така иначе предполагам, че няма да го направите. И общо съм оставил като домашно, просто да си инсталирате Cloud Code на компютъра и да се пробвате да го рънете и евентуално да му кажете да ви направи някакъв агент, просто да свикнете с идеята. Направил съм цял документ, който е специфично за това. И ще ви го изпратя, но буквално е стъпка по стъпка какво пействаш, къде го пействаш, каква е разликата да го ползваш от терминал от десктоп ап или от телефон. И да, тук пак повторям да не му давате всичко, достъп до всичко. И общо, ако имате какъвто и да е проблем, просто скриншотвате, ако ви излезе някакъв ерър, скриншотвате ви, го пращате на Cloud и му казвате как да го правя. Ето така в момента, не знам дали виждате Cloud MCP, това означава, че той в момента е активен в 3 от табовете ми и ако аз му кажа да направи нещо, той почва да прави промени. Да кажем, вчера го помолих просто да ми направи. Тези всичките страници, които ги виждате, те са направени с Cloud Code. И са просто аз да му казвам, това искам да бъде обяснено, това искам да бъде обяснено, даже не в някакъв зверски детайл. Това е, оставям, ще ви го изпратя това, Мелиса, ако искаш направо питай. Извинявай, че толкова прескочих. Не, то аз просто по време на презентацията реално се сетих за тия въпроси. Имам два въпроса. Единият е дали препоръчваш по-скоро да ползваме някакви готови скилове от това library, което каза, че има, или ние да му дадем... И втория ми въпрос е как му даваме инструкции. Като просто му обясняваме стъпка по стъпка какво правим. Да, дори не е нужно да си супер детайлна. Много по-умен, отколкото предполагаш. Няма значение дали е дълъг промпта и кратък промпта. Генерално ще е хубаво, отивайки при него, да знаеш какво искаш да постигнеш. Защото по-добре е да отделиш малко повече време първоначално, да помислиш каква е крайната цел на автоматизацията или какво искаш да направиш, вместо да тръгнеш с някакъв много странен промпт и да се опиташ после с допълнителни промптове да го насочиш обратно до целта. По-добре е малко повече да помислиш в началото, дори не е нужда да е дълго, просто какво точно искаш да постигнеш. В началото в това посока трябва. За относно скиловете, дали да се свалят от нета или не, аз лично не съм се свалял от нета, защото не всички хора имат моя мисловен процес, като правят нещата, които правят. Има някакви общи, които са примерно транскрайбване на видеа или проверяване на органични постове, които са няма как да ги объркаш. Ще взимаш линка, даунлоудваш го, транскрайбваш го и така нататък. Но за по-креативните неща, буквално, вие само да му кажете, примерно, да кажем, че искаш да шпионираш другите хора, какви успешни органични други брандове като нашите, какви успешни органични рилове имат и като нещо им стане, като нещо мине примерно 100 000 гледания, да ми го транскрайбне, да ми кажеш как аз да го направя. И му казвам, искам да следиш този Instagram акаунт.
Буквално така да му го кажеш, той ще отиде, ще ги свали, ще ги разгледа и ще направи напомняне през хикс време. Ти можеш после да го настроиш просто с думи отново. На 2 часа, примерно, да влезе да ги проверява дали нещо много е гръмно. И това е много по-специфично и полезно за теб, отколкото някакъв общ скил. Преди една седмица те пуснаха скил, който се нарича Skill Creator. Skill Creator скила е, тъй като скиловете трябва да бъдат в определен формат. Примерно в началото роля, после инструкции, после какво да не прави, после... В смисъл, имат някаква последователност самите документи. И този Skill Creator общото казва, когато създаваш скилове, спазва и този специфичен формат. Дори сега споделя екран. Ето това са моите лични, ако аз искам да кача някакъв, да стане публичен. И не знам сега как се скриха. Мисля, че преди това ги видяхте, просто си търсим примерно Skill Creator. Притесни се от презентацията. Но дори не от тук. Също трябва да говоря за MCP-та. MCP-тата пак са как се свързваме с други приложения. Да кажем, аз в момента съм си свързал Gmail, Google календара, Instantly Notion и Cloud в Chrome. Какво прави Cloud в Chrome? Това значи, аз ако правя нещо на компютъра си, мога да цъкна Cloud и я виж какво ще направя, да го направя с мишката си и той да разбере защо го прави, как го правя. Може да ми създава документи в Notion, например, аз там си създавам скриптовете и апдейтвам екипа. Това е тук се изпращане на имейли. Примерно, когато ми влезе нов имейл и ако е много важен, той ще ме извести по телефона, ще ми изпрати телеграм съобщение. Или ако, примерно, му кажа на телефона си, запази ми среща за 11:30, кажа му го и той, тъй като е свързан с Google календара ми, аз съм му дал права, той може да създаде евента. И дори да мога да му кажа кого да покани. Дори мога да му кажа покани Деси, Мели и Хриси и той ще разбере кои са Дели, Мели и Хриси, защото вижда нашите чатове в Google чат. Дори не е нужно да му ги обяснявам. Изпращам сега на всички тези 2 файла. Нещо, което трябва да знаете, нали? Чата има горе-долу същата памет, като код. Тоест, ако си пишете нещо в код, после ако си пишете в чата, ще има идея за какво му говорите. Има 3 места, от които може да се ползва Cloud Code. Едното е от този десктоп апа, който виждате. Другото е от терминала. Заклевам се, терминала само изглежда страшно. То е абсолютно същото, т.е. не знам дали ви изглежда страшно, просто вчера, като говорих с някакви хора, те казаха, че ги притеснява. Както му пиша на чат, така му пиша и тук, просто юзер интерфейс е различен. А каква е разликата между двете тогава? Ами, че от тук можете директно да си стартирате агентите. Те трябва да бъдат живи някъде. И примерно в момента моят агент е включен. И аз ако искам да го изключа, мога да го изключа или като затворя терминала, той се живее в терминала, или като натисна Ctrl-C. Да кажем, сега ще изпратя съобщение в Telegram на моя агент. After this meeting, I have to cut up the recording and make sure there are no inadequate pauses, for example. Жълто, ако не използвате Whisperflow, би ви казал да използвате Whisperflow. Не знам колко ви се налага да пишете, това нещо го разбира и български. И примерно почна да обясня, днес искам Today I have to go to the gym, get groceries, play with Cloud Code for 3 hours and then go jump rope. Ще го направи на списък така. Автоматично разбира какво му се говори. Ако направите грешка, той няма да ви изпише грешката, ами примерно ако се поправите, ще я изтри. И разбира български, което може да ми трябва клавиатура. Якото е, че то не само аз, ви можете, ако си пуснете агента да работи на компютъра ви, може да сте навънка
и да му давате команди и той да ги извършва от вашия behalf на компютъра. Да кажем, аз бях абониран за... Това е тъп таск, но все пак. Бях абониран за 400 имейл нюслетъра, за които не исках да бъда. И не исках да влизам едно по едно да ги цъкам всичките. И му казах, може ли да ми изчистиш малко имейла? И той ми каза, хубаво, добре, ето тези са примерно 400 потенциални, от които могат да изчистиш, искаш да запазиш някой. И аз му казах, да, запази ми тези, и той отиде и ги остави само тях и виждах как той се движи курсора на моя Gmail и ги намира, unsubscribe, конфърмва, отива на други страници и така нататък. Само в Telegram ли може да се пише с него? Не, и в WhatsApp може, реално може да спишеш него и в самия Cloud код, в терминала. Сега това ще покажа, да, това е добър въпрос. И друго, ние сега, примерно имаме профил в Hexfield. И може ли да му кажем, влез в Hexfield с нашия профил и да се генерира там някой от промптовете? Ами, да, може. Въпросът е дали специфично Hexfield имат API външен. Мисля, че те имат. Сега ще... Ама то по принцип общият API, който се търси е на NanoBanana. Сега не искам entire screen, така. Сега ще вляза от Cloud на телефона си. Иначе. Явно на ACS е много стара версия. Да, от вчера или от днеска вече има и Voice Mode директно тук. Ако напиша странична чертичка RC или Remote Control, мога да свържа този терминал, тази сесия с телефона си. В принцип, преди не беше възможно, защото нали, той е локално на компютъра, но сега цъкна Remote Control, то ми казва, окей, активирано е, можеш да влезеш в тази сесия, еди си откъде, само секунда. И сега тук е така, най-отгоре, не знам дали виждате огледално или не, ми излезе Hello, I want to, еди си просто. По принцип с чатовете е лесно, обаче това с Cloud Code не беше възможно скоро. И сега, ако му напиша нещо тук, то може да се действа дори да не сме на един и същи нет. Тоест аз да съм навънка и да се правя каквото си искам. Дори не е нужно да го свързвам с Telegram или с WhatsApp. А пък свързването за Telegram или за WhatsApp е просто питайте го как да те свържа с Telegram или как да те свържа с WhatsApp и той ще обясни стъпка по стъпка. Влизаш в Telegram, цъкаш API key, пействаш ми го тук. И това е. Или за WhatsApp пак по същия начин. Влизаш в настройките на WhatsApp, създаваш си API key, ограничаваш му правата и ми го даваш тук. Не очаквам от вас да се заребите да го правите. Просто се чувствам длъжен да го споделя с вас, защото вчера направих 5 ландинг страници за различни оферти, само като им говоря. Аз съм сигурен, че и са публичнати. Тоест, аз съм ги изпратил на хората сега. Дори тези, които в момента ще ви изпратя след презентацията, са направени с Cloud Code. И левриджа, който това ми дава, аз вчера примерно пътувах 3 часа с кола и докато бях в колата, направих 2 от сайтовете, само говорейки. Възможността за мултиплициране на работа е страшна. Дори в момента. Това нещо е ново. Нали, никой не го е измислил перфектно как да го използва. И затова е хубаво вие да помислите вие как бихте го използвали, защото за всеки е индивидуално. И да сте наясно с него. Няма да има някакъв ендгейм да сте най-добрите за правене на агенции. Просто трябва да знаете на идейно ниво как работят. Беше много интересно, благодарим. Радвам се. Все пак да проверя някакъв друг въпрос, дали има преди да спра рекординга. Като цяло, през едните седмици, първо, че аз ще напредна повече с агентите, второ, че има няколко бранда, които искат да им се правят обучения, но малко по-in-depth.
ако имам път към Пловдив, може да направим такова и за едно и за предоставяните, ако смятате, че има нужда. Аз мисля, че всеки трябва да е наясно поне за какво става въпрос, дори да не го използва много.